И здравейте на всички, аз съм Юлиан БГ. Днес ще играя в този сервер в Witchcraft, който е много готин. IP-то му е. И време да влезем в него. Него сме. Това е. Това ще бъде. Сега ще ви покажа спална. Защото го изпална. Това е доста цяло. Сега нищо няма. Да, и този е хак, като е бил. Той аз съм хак. Ако искате, мога да ви пратя, давате си скайпа, пишете ето това. Примерно скайпа ви е нещо кой. Да, и това е, пишете си скайпа и името. Ето така. Примерно скайп и името там. Какво да е в скайпа. Примерно там. Нещо такова. И ако искате хака, мога да ви го пратя, това е сервера. Има Jail, има лакове. Те са два. Enchant, PvP, Jump, Info. И то сега, нали е хак, взема диаманти. Шетка иска безплатно да му. Или ще ма килне. Серверът не е PvP, само ще ви покажа малко. Ако искате да живеете до мене, това е малко. Аз съм Алпак. Сменяйте имате също и факция бой. Много чакате да чува, обаче написахте на чува, да не взех на внимание. Това е, тъй казано, фермата. Там имаме съсед. Ако искате, може да ни кажете къде искате да си посвети къщата. И серверът е с резиденция на рес. Аз съм админ в този рес и уау, аз казах да е сняг. Имаме още едни съседи. Ето ги там. И ако искате, може да живеете до нас. И само кажете къде, ще ви осигурим хубаво място. И да, вече ви казах за хака, ако искате. Това ще от мене. Довиждане.